Те имат дълбок емоционален живот, за който дори и не подозираме. Те са любопитни и се тревожат за нас. Те са смели и умни. Аз съм Орлин Павлов и отново ще бъда безстрашния Макс. Вижте какви ги свършихме сами вкъщи две, само в кината от 14 юни. Ветеринария? Не! Не, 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 не! За пръв път ли си тук? Човек е лудия. Знаеш ли, аз си нося мъртва птица, тя я изхвърля. Нося и мъртва мишка и тя на буклука! Нищо ли не правят добре за теб, майко! Сами вкъщи 2, 14 юни в кината на 3D.